Кирил Кирилов е социален работник с 20 годишен стаж. Всеки ден е толкова различен, всеки ден те докосва дълбоко в сърцето и в душата. Мисъл, тая работа е призвание. Няма университет, в който да научиш да бъдеш истински социален работник. Той работи основно с родители и деца на възраст между 0 и 7 години. Работиме с осиновителни семейства, чието осиновени деца имат проблеми с адаптацията в семейна среда. Работим с деца, които са жертва на родителски конфликт, в бракоразводни дела. Емоцията е неразделна част от работата на социалния работник. Ако нямаш емоцията към хората, ако не притежаваш човещината, ако не притежаваш разбирането, ако не си съпричастен към човешките проблеми и ги формализираш, то просто не бива да работиш тази работа. В Световния ден на социалната работа Кирил е категоричен, че работата с хора и техните проблеми е предизвикателство, но... Това е работа, която се работи не само с ума и с сърцето.